Здравейте, ние сме The Best пародия. Днес ще ви покажем една пародийка на... Добре, да започваме. Това ще бъде една дебела битка, братко. Ще бъм мамата на педерас. Педерас мръсен, Ти си дурен педерас, няма да ме убиеш, глупак. Глупак. Ало, Глупак. Ариуе! Ще бъм мамата ви, педерас, бе. Ще бъде, яко, бе. Виж се, бе. Лайно! Аре, бе. Лайно! Педерас, сега ще те смачкам. О, не! Лайно! Такъв курс ще ядеш, бе. Печеля! Майк ти дева. Ще бъм, лайно, тъпо, бе. Ще бъм, бе. Обръщам си очите. Лайно! Гъмбъл печели. Да, аз бях Гъмбъл, a.k.a. Lucho and the Games. Надявам се клипа да ви е харесал, по-скоро тази компилацийка или пък по-скоро пародия на Гъмбъл и Дарвин. Ако искате още, се абонирайте, коментирайте и дайте лайк. До скоро! Хай, чао!